Какво става, хора? Аз съм Тото Геймер. Клипчето ще бъде много бързо. Отваряме Magical Chest и Crown Chest. 7 арена. Мислех да правя лайф атак, ама батерията ми пада. И реших да направя клипа. Епик. Рейдж. Да. Отварям го за 72 диаманта. Това ми е втория. Няма Legendary. За съжаление. Какво стана? Ice Wizard. Ice Wizard. Damn. What the fuck, бе? Ice Wizard. О. Този момент няма го забравя никога. Значи това е най-исканата карта. Там, където аз живея, само аз си имам. Това е другия ми акаунт. Това е той. Това е The Power of the Ice Wizard. Ако беше Lava Hound, щеше да ме подиграват много. Рейндж 5,5 и... Ох. Добре, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете му един палец нагоре заради моята легендарка. И да ви кажа, един братовчет ми сега има Super Magical Chest 5 арена. Пожелайте му на него Ice Wizard. Това беше всичко от мен. Абонирайте се, ако искате, и чао!